За славянските учители. Потребно е накратко да споменем за свети Кирил и Методий, в кое време са буквите и книгите на славянски язик. Кирил и Методии живели във времето на цар Михаил и Коноборец, родили се в град Солун, от баща по име Лъв, високопоставен, богат и добродетелен човек. Свети Методий станал славянски или български войвода и научил славянски език след 10 години оставил военната служба и приел монашески чин. Свети Кирил бил по-млад методиев брат. После учил философия в цари град заедно с малкия цар Михаил Теофилов син и бил отличен и славен философ в Цариград. град. По съвета на своя брат Методий оставил света, приел и той монашески чин и водил свет живот. Във времето, когато в България царувал Муртагон, Методий дошъл в Търново, понеже тогава цар Мортагон поискал иконописец да му изпише дворците. Методий познавал това дело. Повече дошъл за това, за да може да научи и привлече българите към християнската вяра. Когато цар Мортагон му заповядал да нарисува в онзи дворец животни, птици и картини на лов, свети Методий изобразил пришествието Христово много умело и страшно. Когато видял тая картина, царят се изплашил и изпаднал в чувство на умиление. Тогава Методий улучил удобно време, говорил на царя, получавал го да приеме християнската вяра и обърнал Муртагона към нея. Изпратил до царица Теодора и дошъл от цар и град епископ, изпратен от царицата, и кръстил цар Муртагона. Нарекли му име Михаил. И многоброен български народ се покръстил в това време, понеже Методий им говорил и ги учил на български язик. След това, убедени от царицата и от други българи, Методий и Кирил възприели епископски сан да идат да учат българите и останалите славяни на християнска вяра и ги нарекли български апостоли. Свети Кирил постил 40 дни, съставил 38 букви и съчинил писмо на славянски език. Най-напред написали Евангелието на Йоанна в началото без словото и го показали на царя и на другите и на патриархи Гнатии. И те много похвалили това и им казали да учат българите и славяните на техния език и да превеждат от гръцките книги на славянски. И те отишли в Охрид при архиепископ Климент, той бил родом българин, но четял на гръцки. И там се събрали петима философи от българския род, знаели елинските премъдрости и писанието. Климент, Сава, Наум, Еразъм, Ангелария. Това са всичките свети пет мъже на българския народ. И така с Кирил и Методия станали седем учители, изкусни и премъдри. Така събирали избрани и прави думи от българите, от сърбите, от русите, от московците, от словените, от леховете – много време събирали думи от тия народи, докато съставили псалтира, Евангелието и други книги. Предали ги първо на българите и книгите били наречени български, както и до сега гърците знаят това. Целият народ и четиримата патриарси, Ерусалим, Синая, Света гора, всички говорят българска или воргарска книга, а не сербска или словенска. Но свети Кирил и Методий по-късно били поставени за епископи на славяните в Морава, не сръбската Морава, която тече през Шумадия, но друга Морава, при Океан море, която се нарича Балтинско море, при Брандибур. Оттам най-напред са излезли българите, а уния, които са останали там, се наричат славени. Там няколко време Кирил и Методий епископствали и учили тия славени на християнска вяра – и така по-късно поради тоя народ нарекли писмото и книгите словенски. И така, който народ и да чете тия книги, те изобщо се наричат словенски. Но гърците, понеже знаели от начало, казват и до сега български книги, а не иначе. Така от целия славянски род най-напред българите получили славянски букви, книги и светокръщение. При все, че москалите, русите, сърбите и други се хвалят, че те по напред са приели славянските букви и кръщението, но не е така. Не могат да представят за това никакво свидетелство. Ако и москалите и русите да пишат за това, но гръцките и латински летописи показват в кое време българският крал Свети Тривелия приел кръщението със своя български народ в 703 година, малко нещо след шестия вселенски събор. Българите държали благочестието 50 години като нямали книги на своя език, чели и писали по латински и гръцки, не били здраво затвърдени във вярата. Затова българските царе пак се върнали към езичеството, но не целият народ. В град Охрит им бил назначен на Петия събор самостоятелен архиепископ, защото цар Юстиниан бил родом от Охрид. Първо наричали Охрид Дардания. На Петия Вселенски събор цар Юстиниан помолил светите отци и поставили самостоятелен архиепископ никой патриарх да не му заповяда. И обградил Охрид с крепост. Но в това време българите превзели от гърците град Охрид и поставили там царската столица. В Охрид светият крал Тривелия приел светото кръщение. И докле имали царския престол в Охрид при архиепископа, живели в благочестие. А когато пренесли царския престол в Загорие, в Търново, българските царе отстъпили от благочестието и били язичници 92 години. После, в 845 г., Муртагон или Михаил, а не Българис, както пише барон, приел светото кръщение с целия български народ. От ония времена и до сега, българският народ неотстъпно живее в благочестива вяра. Руската княгиня Олга приела кръщението в 958 година, но с малко хора от руския народ. Имала гръцки свещеници, а не славянски. Русите не умеели тогава още никак да четат по-славянски. След княгиня Олга, руският и киевски княз Владимир приел светото кръщение в 1008 година всенародно. Кръстил се целият руски московски народ – Явно е тук, че българите всенародно приели кръщение 153 години преди русиянския и московски народ. Така тогава приели и славянските букви и книги. А сърбите били под римския папа и държали римската вяра. За сърбите няма никак писано нито в латинските, нито в гръцките летописи, в кое време римляните ги покръстили. Но в 1130 година сръбският Джопан Неманя приел светото кръщение – но не целият сръбски народ, а малко народ. По-късно, свети Сава архиепископ Неманиев син, в 1190 г. обърнал целият сръбски народ към православната вяра. Така и сърбите 345 години след българите приели православната вяра. Така българите по-рано от всички славянски народи приели православието. По-рано имали свой патриарх и цар и започнали да четат на своя език. Но България се намира сред турците близо до цари град. Затова българите са така огнетени и поробени от турците, както се вижда. Затова не могат да възприемат никакво книжовно умение или мъдрост. Русите и московците имат царство и черковна свобода много години, създали училища и така постепенно възприели от гърци, латини и други народи писмена мъдрост понеже им е възможно и печатат славянски книги. Затова на своя език превеждат и пишат много речи, както им е угодно. Така и сърбите, които са поданици на Турчина, са много по-прости и по-бедни от българите, а които са в немската държава, те са малко по-изкусни да четат и пишат, защото имат черковна свобода. Отскоро са почнали да се учат в училища, имат архиереи от своя народ и се грижат за своя народ да се учи. Някои от русите и немските сърби се подиграват и ругаят българите, че са прости и некнижни в писането. Но тия руси и сърби да благодарят на Бога, за дето ги е запазил от агарянското робство и от гръцката архиерейска власт, от която българите страдат. Да бяха малко опитали от това, те биха благодарили много на българите, защото в толкова страдания и насилие държат неизменно своята вяра. Внимавай тук добре, читателю, за да запомниш в кое време българските царе поставили свой патриарх в Търново и колко светци има от българския народ. Българският цар Симеон, наричан Лабас, наследил престола след Михаил, както по-рано написах. При Михаил римският папа управлявал България три години, защото и папските епископи Павел и Формос покръстили много български народ. Но в това време римският папа отстъпил от благочестието. Затова гърците изгонили от България папските епископи. Между гърците и римляните имало голяма разпра и прение поради българите, кой да ги има под своя власт. И затова гърците и римляните съвсем се проклели и разделили и българите останали няколко време под цари градската патриаршия. Но гърците искали от търновските царе много злато и дарове за назначаване на търновски архиепископ но Симеон Лабас водил голяма борба и жестока война с гърците дълго време за това светокупство, което взимали за поставяне на архиерей. И поради друг гняв, който имал към гърците, той отстъпил от цари градската патриаршия и искал да се присъедини към римляните. Ето защо всички четирима гръцки патриарси, едно за да създадат с българите мир и съгласие и друго за да не ги изоставят в римската ерес, благословили и поставили в Търново самостояен патриарх на българите. Докато българите царували, поставили патриарх и епископ от своя български род, и Търновският патриарх поставил архиепископ в Охрид. След патриарха пръв бил Охридският, по него преславският, после софийският. В Охрид Преслав и София българските царе имали царски дворци и седели велики барони, поддържали българска войска и събирали данък от народа. Тук имали архиепископи първи след патриарха. Така и във Видин имало велик барон и четвърти архиепископ след софийски архиепископ. Така българските царе имали четирима барони или беглер бегове след царя, които са управлявали българската войска. Също така и четирима архиепископи или митрополити, които били след Търновския патриарх и които имали под своя власт много епископи из България над българския народ. Такава уредба и управление имали – а когато няколко пъти имали под своя власт и гръцка земя, българските царе в уния страни и места поставили българска войска и барони. Гръцките владици и свещеници никак не закачали. Нито Търновският патриарх заповядвал на гръцките епископи и свещеници, но заповядвал само в България на своите епископи и свещеници. В чуждите епархии духовните не са владели. Само войската била царска. Така и гърците, когато понякога превземали от българите някои места, поставили царска войска, а не епископи и свещеници. После, когато турците завзели и поробили България, тогава цари градските патриарси с турска помощ и насилие отново завладели Търновската патриаршия под своя власт и за пакост, и поради злоба, която имали към българите. Още от началото те не назначават на българите епископи от българския род, но все от гръцки род. И не се грижат никак за българските училища и учене, но обръщат всичко на гръцки език. Затова българите са останали прости и неучени на изкусно писание, а много от тях са се обърнали към гръцката култура и учение и слабо се грижат за своето учение и език. Тая вина на българите произхожда от гръцката духовна власт и голямо насилие търпят несправедливо в тия времена от гръцките владици, но българите ги приемат благоговейно и ги почитат като архиереи, плащат им двойно дължимото. За това ще приемат от Бога своята награда за простотата и незлобието си. Така и уния архиереи, които с турска сила, а не с архиерейски закон, причиняват на българите голяма обида и насилие, и те по своите дела и безсъвестност ще приемат своята награда от Бога. Както е казано, въздай всеки му според неговите дела.